Так жи. А? Какво плава тук нататък? Чинахме си 35 минути. И сега тръгваме нагоре, качваме биото. И е там степиме. Челим разстояние. Добре. Минава отгоре на кръга. There's something happening here. What it is, ето е Мусала там. И трябва да минем цялото едно бил. Telling me I got to beware. I think it's time we stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. Някаква случайност се повреди екипировката ви. Някой много съобразителен човек е оставил резервен чехъл, с който да продължите походите. В 9 часа и 35 минути. Гранчар и суха вапа. Пред нас е овчарски връх, най-теглото скачане за деня. 10 час на който е вече официално. Ето ви заветния връх. След 12 часа ходене, остана само едно единствено изкачване. Ето го направим. Ето го направим.
измисли нещо.